Здравейте, аз съм Георги и днес ще ви покажа два фокуса с карти и техните разкрития. Нека да започваме. За първия фокус ми дават две карти. В случая дама каро и валей пика. Ще скрия валей пика отзади. И коя карта остана тук? Дама каро? Не. Дама каро е тук. А валей пика е тук. Това беше първия фокус. За втория фокус ще ни трябват две карти. В случая двойка каро и един най-нормален жокер. Трябва сега да направим така и втория жокер се появява. Аз за да развалим магията правим така и жокера изчезва. Това беше втория фокус. Сега идва ред на разкритието. За първия фокус, който ви показах с дама каро и валей пика, тук малко съм си играл, за да го направя. Тази карта, валей пика, под него съм залепил дама каро. А пък на тази карта тук съм залепил още един гръб. И така, можете да направите магията на хората, т.е. фокуса, и е така само. Като ги завъртите. Но за да е по-реалистично, можете и препоръчвам, като завъртате, да преместите картата, за да изглежда по-реалистично. Ето така. Завъртам и премествам карта. И с ето това движение можете и да докажете, че карта се променя. А пък за поставянето под гърба взимате картата с двойното лице. Ето, аз взимам дама каро. Поставям под гърба си, зад гърба си или някъде под масата. Питам човека, на който го показвам, коя карта е останала тук. Той казва валей пика. Не, валей пика е тук, а дама каро е тук. Много готин фокус. За втория фокус пак ми трябва две карти, нормални. Като тук, както видяхте, аз ги сложих една по друга. Направих така и втория жокер се показва. Направих така и той изчезна. Как става? Тук съм си залепил ъгълчето на една друга карта жокер. Ето така. И тя се прибира. Когато направим така, то се показва. Ето. Когато направим така, то се прибира. В фокусите трябва да понякога да си правите реквизити, за да може да се получи магията. Дано видеото да ви е харесало. До следващия път оставете едно харесване, абонирайте се и до нови срещи!